Гледайте, гледайте. Тренират. Ами айде и ние. Панко! Оги! Любчо! Връщайте се! Закъсняхте за училище! Я си гледай панделките! Закъснейте пък. Аз ще кажа на другарката, че сте в морето.
Я чупката. Да я плаш да не имаш. Наши, разбира се. Я стига. Я да ви няма. Хайде. Брей! Сега ще ви науча. Ние им се дадахме. Те не могат да тичат. Ура! Едно, две, три, четири. Ние малки сме моряци, пам-пара-па-па, пам-пара-па-па, нищо, че сме първолаци, пам-пара-па-па-па-па-па-па. Няма ми хармоничката. Изгубил си я. Паднала е някъде. Я вие вървете, аз ще ви настигна. Къде те се учите, бре? Едно време учениците. Извинявайте, Лео. Ще спреш да мялкаш. Като те хвърлят в море. Какво? Остави ме, бре. Какво съм ти направила? Вещица си, Вещи! вещица. Краста го коти. Котенцето, котенцето. Той дом е образцов. Корупцистите няма да слушат мяканица му. О, виж го ти. Къде си, маченко? Котенце, сладко. Не мърдай, Мацо! Ще се удавиш! Не скачай! Не скачай! Близко е! Ще можеш ли да го стигнеш? И да не го удушиш, ей! Няма! Не мърдай, идвам! Дай ръка.
сега да го видя. Ама наистина щеше да се удави. Да, наистина. Огна как е горкото, мокро е и му е студено. Дай си кърпичка. Това кърпичка ли е? Дръж. Мълчи, татиното, мълчи. Сей сега кака ще го обърши и няма да се разболееш. Райде, Стига си му викал. студено му е. Да не е гладна. Ми разбира се, че е гладно. Да му дадем от моя сандвич. Добре. Не е гладно, ми го е страх. Така ти казвам, че му се пие мляко. Гледай как души. Откъде ще му взема мляко? Щом трябва, имаш ли стотинки? Пет. И пет, 10. И 5, 15. И 10, 20. 25. И 2, 2, 27. 22. 27. И 2, 27 и 2, 29. и 2. Ти кога ще се научиш да смяташ? 31. И една, 32. 32. Стига повече. Хайде, ме. Взимай чантика. Добър ден. Добър ден. Моля ви, дайте ни беберон. Беберон за коте! Това коте ли ще храните? Да, За него ще намерим нещо специално. Смятам, че това ще свърши добра работа. колко струва? Нищо. Това е подарък на котето от мен. Благодаря, много благодаря. Моля, моля. Чантите! Довиждане! Довиждане. Сега влез да купиш мляко. Чакай, чакай! Ето ти стотинки. Ето ти и беберона. Млякото да е студено, чувстваш ли? Добре! Лелко, моля ви, налейте ми тук мляко, ама студено да е. Че колко мляко ще се събере тук? Една капка. За тебе ли? Не, за котето. А, Ама студено да е. студено е. От хладилника е. Заповядай. Колко струва? Нищо не струва. Айде, бягай, че ми пречиш на опашката. Кажете. Аз ти казах, че е гладно. Хубаво тигърче. Голям тигър. Огника.
Бързи, скри котето, бързи. Къде? Стига те, викали, бе! Къде? Къде в чантата? Идваме, бе! Какво е това? Трън и то с бележка. Бъдете все така добри момчета. Ами, момичета! Тройте! И ти мълчи! Бъдете все така добри момчета и не закъснявайте за училище. Жар Моряка. Ама че история. Какво е това? Какво сте запречили пътя, бе? Ало, летяща чиния ли намерих? Каква е тая стрела? И бележка. Колко е часа? 8 без 2,5 минути. Колко? 8 без 2,5 минути. Ами те вече са закъсняли. Вие сте закъсняли. И вие сте Ама ние сме след обед на училище. Ами сега, Хайде по-бързо. пак го чантата ти. Изглежда, че му удобно с твоите чанти. Как няма да му удобно с моите? Такава голяма чанта. Стана ли нещо? Нищо! Клас стани! Клас мир! Добър ден, деца. Добър ден, другар Костай! Сядайте. Какъв ли ще е този жар? Може би е някой от друга планета. Сега да видим, решихте ли домашното. Отваряйте тетрадките. Добър ден, Петю. Добър ден. Защо закъсня? Петю, хайде първо да се измиеш и тогава в клас. Как може да идваш такъв? Деца, решихте ли задачата? Трендафилки не пишеш чисто. Ей, Николайчо, я да видя. Браво. Да видя. Добре, сядай. И се изведи домашното. Добре. Какво е това? Какво е това? Ти да не си се хвърлял чантата в морето? Ами аз... Това не е тетрадка. Не се пази така тетрадка. За утре да ми я припишеш цялата, разбра ли? Добре. Не се върти. Какво става? Преди да ви предам новия урок, ще порешаваме какво? Малко задачи. Пригответе се за верига. Изправени. Кой ще ми каже 5 по 6? Евдокия? 30. Делено на 3. Николай?
10. 10. По 2. Другарко, някой измялука. Биверона. Чух. Кой мяука? Питах, кой мяука? Я да видя, като знаеш да мяукаш, знаеш ли да решаваш задачи? Излез. Тихо, тихо. Какво е това? Пишете, деца. Извадете тетрадките. Пиши, Иванко. Хикс по 7 равно на 56. Не знаеш, Ванко. Петю, колко получи? Още не съм. Още не си. Ясно. Огняне. Стани, стани. Колко по 7 прави 56? Защо така, моето момче? Сядай. Таня. Таня, стани. Чуваш ли ме, Таня? Любчо, излез. Ей, какво става днес с вас? Значи на вас ви е скучно в училище и си носите разни котенца тук и разни човечета по земята и разни играчки. Другарко! Какво, другарко? Аз донесох котето. Другите не са виновни. Ти ли го донесе, Ванко? Да. Друга класа и сега ще хвърля това кото през прозореца. Само да смееш. Ти не можеш да хвърляш това коте през прозореца. А ти не можеш да го оставяш в училище. Трябва да се махне от тук. Ясно ли ти е? Сядайте, сядайте, сядайте. То не може да остане тук. Разбираш ли? Пречи на работата. Да. Изтрий дъската. Другарко Стайкова, разрешете ми да изнеса котенцето вън, а след часовете ще си го вземем. Добре, Янички, разрешавам, така може. Това човече твое ли е? Да. Я си го вземи. Бързо, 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 бързо. Тичай, тичай. Деца, пишете. Пишете, деца. 56 плюс, отворете скоба, 23 минус. Ванко, внимавайте. 12. Прибирай се. Затворете скобата.
Ванко, Ванко, погледни ме. Седни, моля ти си. Как може? Хайде, сядай. Ванко. Може ли да пие вода? Може, Ванко, излез. Голяма работа една коте. Я да мълчиш! Слушайте! Ще направим експедиция! Града ще обърнем, на котето ще намерим. Ще го намерим! Как няма да го намерим? Хайде да вървим! Чакай да ти взема едни неща. Ванко! Къде си ми била? Ма къщичка само. Ой, панделка! И панделка! Обичайте животните, но не ги водете на училище. Жар Моряка. Какво е това? Какво има? Кой е написал това?
Всичко си имаш. И хляб, и вода, и мляко. Разбрах. Ядете си риба. Мамо, имаме ли риба? Нали знаеш, че нямаме? Нямаме ли? Нямаме я. Не плачи. Аз ще те наловя. Ванко! Къде с тая въдица? Ще закъснееш за училище! Добър ден, заповядайте, другарко Стайко. Извинявайте, че толкова рано. Влизайте. То... Още не съм разпрегала днес. Аз подраних. Ванко, спи ли? Отида за риба. Това по-спокойно. Заповядайте. Ама той да не е направил нещо в училище. Не се безпокойте. Аз дойдох да ви... Чакайте, ще ви почерпа с смокиново сладко. Вчера съм го сварила. Няма нужда. Чакайте малко, чакайте. Вижте, аз дойдох да ви кажа, че Ванко не е добре с математиката. И трябва да се упражнява повече, трябва да смята повече. То смятането Ванко си го разбира. Ами, баща му, като е на океанско плаване и като няма кой да го стегне, заповядайте. Благодаря. Болят ме зъбите. Но е много вкусно. Добре. Да, все пак трябва да обърнете внимание на смятане. Той Ванко си знае задачите, другарко Стайкова. Ама ще му обърнем. Аз тогава... Довиждане. Довиждане. Ще те науча аз тебе. Ще дам на тебе една риба. Сега ще те науча аз тебе. Ще дам аз на тебе една риба и едно кофе ще ти дам.
Да не срамиш ти мене пред учителката. Че за къде си без сметки, бе? Спри! Спри да те ударя да ми мине, бе! Къде ще избягаш? Къщи ще избягаш? Аз тая работа с сметките. Правилно, Огняне, точно така. Сядай. Какво ти става? Сядайте. Сядай, Огняне, сядай. Какво е, моето момче? Какво има? Нищо. Я, Ванко, излез на дъската. По-бързичко. Пиши, Ванко. 100. Пишете, деца. Минус. Скоба. 23. Плюс 15. Затвори скобата. Равно. Решавайте. Шестдесет и две. Я виж ти. Браво, Ванко. Браво. Сега ще ми решиш ли още една задачка? Хайде, моето момче. Деца, пишете и вие. Лиляна Ванко имала 50 стотинки. За 18 стотинки си купила един сандвич, а за 6 стотинки си купила една бузичка. Колко стотинки са й останали? Повтори задачата, Ванко. Лиляна имала 50 стотинки. Така. За 18 стотинки си купила сандвич, а за 6 стотинки буза. Колко стотинки са й останали? Решавай, Ванко. 26. Колко стотинки са й останали на Лиляна? 26. 26, верно. Деца, и вие ли получихте толкова? Да. Ами аз днес съм много доволна от вас. Просто браво. Браво. Довиждане, деца! Довиждане, другарко Стайкова. Ванка, ти си станал голям спец по задачите. Някой ми подсказваше. И на мене, ама съвсем тихичко, нали? Хайде де! Тук има някаква страхотна тайна. Кой си ти, дето ни подсказваше задачите? Ако не е тайна, отговори. За пръв и последен път ви подсказвам. Аз, Жар Морякът, Защо за последен? който иска да стане мой приятел, нека 7 дни преди залез слънце да ме поздрави с 100 скока на камъчета по море. На 7-я ден да ми изпрати дар. 100 лодки с верни задачи. Какво беше всичко това? И какви са тия лодки с задачи? Как се пълнят лодки с задачи? Не се пълнят, а се правят. Изпишеш листа с задачи, сгънеш го на лодка и готово.
Пък за камъчетата си е съвсем ясно. Толкова задачи. Как се решава толкова задачи? Щом Жар Моряка иска, той помогне ли ни? Трябва и ние да направим каквото иска. А пък аз се обзалагам, че това подсказване не е никакво вълшебство, а е чиста техника. Моля, ето ви го вашия Жар. Какво се смееш? Аз съм за Жар. И аз съм за Жар. И аз, и аз. Равно на 8. 13 минус 6 равно Какво го викате, Ванко? да си играем! Ще си играем! Да си играем! Ванко, викате да играеш. Имам си работа. Ванко каза, че си има работа и няма да излезе. Ванко! Какво си се развикал? Колко лодки направи? 9. А ти? А защо да не направим вместо лодки параходи от големи листове, рисователни? Ей, вярно! Яно, какво правиш тук? Дойдох на проверка. Я да видя колко листа с задачи си изписал. 9. Нима ми да не паднеш. Ти! 9! Аз вече 17. Няма да падна. 17 задачи? Не, 17 листа с задачи. Кой знае как си ги изрешавала? Ако щеш ми вярвай. И да не забравиш при зале слънце. То се знае, че ще забравиш, ама аз ще те повикам. Решаваш ли?
Решавам. Ами, защо не решаваш тетрадка? Много са малки листовете. Решавай. Решавай. Бабо! Бабо! Тук съм. Я да видя колко задачи си написала. Какво съм написала? Нали виждаш, имам си и друга работа. Друга работа. Не ме интересува друга работа. Ти нали работа? Пък аз, ако ще да знам, аз няма да ти пия млякото. Няма да ти го пия. Няма да ти пия млякото. Няма да го пия. Няма да го пия. Няма да го пия. Няма да ти го пия. Няма. Ти ще ме помогне. Ти ще ме помогне. Няма. За кога? До тази вечер 20, до утре още 50 и до други ден още 50. 20, 50 и още 50. И всичко за домашно. Не за домашно, а отгоре на домашното. Ох, тия учители ще уморят децата. Не може ли по-бързо? Та аз нали бързам? Това са задачи. Да ние сме решавали такива задачи, чак в прогимназията. Че то вие едно време в първи клас какво ли сте правили? Я дай да ти диктувам. Умаляемото е разликата. Отвори скобата. От 72 и 37. Затвори скобата. Знам. А умалителят е сборът от 24 и 2. Затвори скобата. Бабо, колко пъти съм ти казала, че млякото се вари с виеща тенджура? Добре. Върти ми пандалките. Дай. Ти защо си сменяла тази? Защото така. Така. Дай сега. Дай сложим зубка. Явете ли да? Сладкото ми, сладкото ми детенче. Чакай, къде отиваш? Рики, хайде на разходка. Кога ще си дойдат бащата и майките? Ванка! Аги!
плодовитите. Рики! Жан! Ние те поздравяваме! Неговия кораб е космически. Довиждане, Жар! И лека нощ! Благодаря ви, момчета! Ами, момичета?
Чакам днес 5. Чакам жар. Чакам днес 5. Добре де, аз съм готов. Bitte machen Sie den Wecker aus. Ich will doch schlafen. Ich brauche meine Nachtruhe. Господи, ти ми квартирата си, бе! Ježiš Marija, co se to tu děje? To je šílenství, ten budík. Абе да ти сетки звънилки и го приберете някъде вътре, бе. Ти ще спреш с шофера, а? Ще спреш ли? Ама този часовник не е наш. Чакам днес 5. Чакам жар. О, най-после лък. Ама ако не бях аз, щеше да се буди квартал. А чай, пак звъни! Това е пудата махала, не ме интересува. Небесни крачи, ние исти сме мъже, по столите ни се крие корабно въже. Може би сме се родили в морските вълни и за това за нас са ветри всички дни. Може би сме се родили в морските вълни и за това за нас са ветри всички дни. Леви десни, наша сила също е това. Не за празна шамандура мислим аз глава. Може би сме се родили в морските вълни и за това за нас са ветри всички дни. Може би сме се родили в морските вълни и за това за нас са ветри всички дни. Чакам днес 5. Чакам жар. Разбрах де. Баба! Какво няма, дете? Защо е станало толкова рано? Поспинка, Остави ме, моля ти се, остави ме, ми донеси червената рокля и големия куфър. Големия куфър. Това дете е болно. Да, никак не съм болна и по-бързо, моля ти се. Големия куфър. Ма защо ти е големия куфър? Така. Уф. По-бързо те! Никъде няма да се пусна. Да знаеш, никъде няма да бъде. Беби, ако обичаш. Ами роклята? Какво е това? За това ли аз решавах тия задачи? Какво прави, баба? Какво сега ще каже учителката? Какво ще каже учителката? Сега трябва пак отново да ги решавам. Баба!
спокойна. Няма да те пусна. Няма да те пусна. Часовника на Жар. Ти като татко. Пет. Аз съм готов. Ами Жар как ще познае кои лодки на кого са? Моите имат знаменца. Ау. И моите парходи имат знаменца. Да се знае, че са български. Много са хубави. Пък аз ще си напиша името, за да се знае, че са мои. Нали така е добре? До 5 часа остават още 20 секунди! Да се построим, а? Оги, вземи Рики! Рики, бързо! Да не би този часовник да не е верен. Как няма да е верен? Това си е негов часовник, на Жар. Може да чака ние да го повикаме. Ами да го повикаме. Ама, от онова място. Верно! Дай да ти помогна. Няма нужда.
куфара. Какво ще правим сега? Това от негова страна на нищо не прилича. Той каза, чакам Фет. Може да не иска да ни се покаже, а чака да пуснем лодките. И тогава ще ни се обади. Верно, хайде да вървим. Така нищо не става. Слушай, да вземем да ги оставим. Ами така де, той може да ще ги пребере. Някой ги вземе някой друг. Ей, Тито Рибър! Тито Рибър! Тито Рибър! Ей, Тито Рибър! Какво има? Много е вълно! Титко! Да не си лодките ни в морето! Много ти се моля! Ей, там! Ма вие игра си играете. Не си играем, бе, Чичо! Занеси ги! Моля ви се! Знаеш ли колко е важно? Ама наистина е важно! Ами сега? Сега нищо. Батковци, приятели, елате при нас! Много ви се моля! По-бързо, бързо, елате! Назад, моля ви се, елате при нас! Назад, моля ви! Приятели, батковци! Елате при нас, много ви се моля! Какво има? Занесете ни лодките навътре в морето. Какви лодки? Книжните. Ей, ги е там. Голяма услуга ще ни направите. Ами да им ги занесем, а? Да, и да закъснеем за училище. Да, ама за училище има цял час и отгоре минути. По-бързо, по-бързо! Тия лодки май не са обикновени. Не са обикновени, а? Ако искате да знаете, даже са съвсем необикновени. Какви са тия задачи? Задачи. Лодките са за нашия приятел Жар. Как си приказвала? Учи ме! Давай, давай, давай! Хайде, по-бързо, по-бързо! Подавай лодките, Яно! Давай! Какъв е този Жар? Един познат. Готово ли е вече? Готово! Готово! По местата! По местата! По-бързо, по-бързо! Отпусни! Довиждане! Довиждане! Много ви благодарим! Довиждане! Довиждане, приятели! Довиждане, батковци! Дали Жар ще намери нашите лодки, а? Ще ги намерим, разбира се! Нали е моряк? А на мен не се ми се струва, че той не е морски моряк, а космически. Жар е необикновен. Той е един такъв. Ако станем с него приятели, ще ни научи да караме плътноходка, да се гмуркаме с маска и шнорхел. Ще ни помогне да си направим апарати за връзка чак до космоса. Ще ни води на разходка понякога в космоса и да ни помага на контролните. Това е унизително. Защо е унизително да получиш двойка? Не е ли по-унизително? Ами ако Жар не пожелая да стане наш приятел? Гледайте, гледайте! Гледайте! Гледайте, гледайте! Там има нещо! Там има нещо! Благодаря, момчета! Ще ви чакам в старата фрегата днес след обед. 5. Ваш приятел Жар. Ще ви чакам в старата фрегата
значение. На неговата планета може да няма момичета. Сигурно няма. Ядваме куфара. Много важно един куфар. А на вас къде ви са чантите? Пак сте ги забравили. Рики не дей. Рикинка не дей рождество. Момчета, ама никак не са досетливи. Нека тичат. Деца, сега ще направим самостоятелна работа. Написала съм и задачките на дъската, виждате, приписвате и решавате. Хайде.
Изправи се, изправи се. Яничка, и ти изправена. Чистичко пиши. Свърши ли? Пиши следващата. Какво има пак? Мога ли да изляза? Никой не може да излезе преди да е решил задачите. Аз ги реших. Я да видя. Браво. Решил си ги, верно? Отличен. Сега можеш да излезеш. Ей, ами чантата? Как се казва? Благодаря. Другарко, Какво? и аз ги реших. Огняни, отлично. Изчезвай. Довиждане! Довиждане. Я да помислим още малко. Яно! Жили контрол. А ти как мислиш? Ами, решила ли? Ако имаше микрофон за подсказване, ще да ги решиш. Ще млъкнеш ли? Верно ли е? Верно ли е? А задачите за жар? Жар, мар, двойка и шамар, жар, мар, двойка и шамар, жар, мар, двойка и шамар, жар, мар. Убирай. Убирай, убирай. Банко, как е? Всичко е наред. Чуваш ли в бистрите ручей бликнала твоята песен звъни? Твоята песен пътува, събудила крепостни кули реки. Твоята песен и тъжна, и весела, шарени черги тъче. И на овчарите гайдите грабнала, халища луди плете. Чуваш ли твоята песен, шарени черги тъче? И по земята на старите българи буйни огньове кладе. Чуваш ли твоята песен, шарени черги тъче? И по земята на старите българи буйни
работа на майстори, сенките вгражда стени. В черните угари семето сесен пендари брои. Броди през нощите с лючини напели, сутрин с юнаци дружи. Чао, баби! Чуваш ли твоята песен? Шарени черги тече. Няма разходка. Ага. И? Какво? Дойдох за жар. Какви са тия работи? Не ти ли харесвам? Ако не ти харесвам, аз... Така вече може ли? Махни това от краката си. Ами боса ли? По-добре боса. Тръгваме ли? Тръгваме. влезем, а? Някоя клопка. Не може да бъде. Хайде.
Не бойте се! Заповядайте! Хайде. Седнете! Оги, Оги, тук сме, тук. Вие искате да станем приятели. Така, за да станем приятели, трябва да бъдете отлични ученици. Можем. Можем. Трябва да бъдете честни, справедливи, трудолюбиви. Можете ли? Ще можем! И всеки ден да изпълнявате по една спортна и техническа задача. Съгласни сме! Елате да ви посветя приятелство. Приближете се! Посвещавам първокласникът Иван приятелство с Жар. Това ли е всичко? Посвещавам първокласникът Огнян приятелство с Жар. Жива ли? Скалпът. Гал, това е перука. Ти все ще направиш някоя глупост. Не трябваше да я вземаме. Да, само вие ще бъдете приятели на Жар. Приятели? Видя ли, че Жар изчезна? Жар не е изчезнал. Жар, това сме ние. Как вие? Живко, Асен и Румен. Ж. Живко. А. Асен. И Р. Румен. Той е аз. Жар. Нави сега, Жар моряка. Защо ни излагахте? Но ние не сме ви излагали. Жар все пак съществува. Нали сме приятели? И всичко си остава. Остава си. И ще не научите ли на всички уния неща? Разбира се. Разбира се. На всичко, което можем. И всичко, което знаем. И тайната с часовниците и стрелите. И тайната на нашата лаборатория. И на нашите открития. И на космоса. Ура! Напред, борати!
Пам-пара-па-па, пам-пара-па-па, нищо, че сме първолаци. Пам-пара-па-па-па-па-па-па. Сто морета ще пребродим. Пам-парам-па-пам-па-па-па-па-па-пам-пара-па-па. Българските параходи. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Thank you.